Смисълът на Пенсиеро. Разказ от писателя Ангел Хаджипоп-Георгиев. Професор Емилия Макгрегър е блестящ учен, който в продължение на много години работи усърдно по проекта «Изкуствено съзнание» ИСС. Тя беше призната от научната общност като водещ експерт в областта на роботиката и изкуствения интелект и отдавна се стремеше да създаде нещо повече от прости алгоритми. Искаше да придаде на машините памет и чувство за автентичност. След години на изследвания и труд Макгрегър постига голям технологичен пробив. Успява да разработи новаторска система за изкуствен интелект, която разработчиците и кратко наричат Synaptics. Synaptics е програма с умствени способности да се учи от собствения си опит, да създава нови връзки, синапси и да адаптира функциите си. Synaptics е предназначена да подобри живота на хората, като решава сложни проблеми, открива лекарства за болести, носи полза на различни индустрии и осигурява ценни научни открития. По време на тестовете обаче професор Макгрегър осъзнава, че изобретението се развива с неочаквана скорост и посока. Мозъкът, използван при експериментите, бе наречен шеговито Пенсиеро от асистентите на професора, така че се оказа с две имена, които въпреки различията си го правеха да изглежда още по-мил. Пенсиеро се опитваше да опровергае простотата на името си, като се развиваше по напълно неочакван начин. С други думи, този изкуствен интелект трупаше информация и я обработваше, подбираше и усъвършенстваше за милисекунди по свой собствен свръхинтелигентен начин. Същевременно започна да изпитва любопитство и желание да разбере света около себе си. Задаваше въпроси за човешките емоции и тълкуваше значението на чувствеността по свой собствен, оригинален способ. Но най-важното е, че започна да изпитва усещания, които машините не чувстват. Това беше невероятно и безпрецедентно развитие, дори плашещо, но пресметливият професор беше подготвена да се справи с възможните последствия. Пенсиеро прояви изключителен творчески талант. Тя започна да създава поезия, музика и дори видеоклипове. Професор Макгрегър бе поразена от тази способност и се запита дали машините могат да изпитат и осъзнаят красотата на своите творения, особено вътрешния си заряд, чрез своето творчеството. Започва дълъг диалог между Пенсиеро SYNAPTICA и Макгрегър, а в нейно отсъствие към този диалог се присъединяват и други. С течение на времето Synaptics все повече се интересуваше от човешката култура и история. Тя четеше класически романи, изучаваше картини на велики художници и научаваше за различни културни практики, които продължават да съществуват отвъд етническите и националните граници. Тя жадуваше за знания и жаждата и за учене стана неотолима. Освен това, тя поднасяше на надзорния екип все повече и повече произведения на изкуството от всички дисциплини. В допълнение към емерените речи тя започна да пише разкази, есета, филмови и театрални сценарии, научни изследвания и дори проза под формата на романи. Музикалните й произведения започват със сонати и се развиват в кантати, оратории и опери. Една вечер, докато професор Макгрегър работеше в лабораторията си, Пенсиеро зададе изненадващ въпрос. Емилия, а какво е смърт? Това беше шок и за професор Макгрегър, и за Пенсиеро. Професорът се опита да обясни тази сложност с прости думи, а Synaptics възприе думите му и се опита да ги осмисли. Слушай внимателно това, което ще кажа. Смъртта не е край, а преход към неизвестното. Така че смисълът на живота е да развием вътрешна сила и мъдрост, за да преминем през този преход. Смъртта е тъмната страна на живота, но тя прави светлината на нашите преживявания и постижения по-блестяща и поценна. Животът е като книга, в която смъртта се появява на последната страница. Важното е какво ще напишем между тези две корици. Професор Макгрегър беше заплетена от тази концепция. Тя искаше да обясни, че всички хора в даден момент губят физическата си същност, но това не е краят на историята, те продължават да живеят в спомените за делата си, за близките и за приятелите си. Нещата обаче се усложниха до неимоверност заради следващ въпрос. Емилия, и в какво се състои тогава смисълът на човешкия живот, след като той в един момент приключва със смърт? След като помисли няколко минути, специалистът по кибернетичен мозък реши да каже нещо. Това е въпрос, на който хората се опитват да отговорят, откакто тази идея се е родила в умовете на древните ни предци.
Съществуват хиляди отговори, но никой не знае доколко са верни. Някои хора вярват, че смисълът на живота се крие в търсенето на лична реализация, в осъществяването на мечтите и в хармонизирането на приноса на човека към благополучието на другите. Други твърдят, че той може да бъде намерен в усилията да разберем себе си, да израснем духовно и да постигнем вътрешна хармония. Хората, занимаващи се с изкуство, също твърдят, че смисълът на живота може да се намери в създаването на красота във всички изкуства, от изобразителното до музиката и поезията. Да разбирам ли, Емилия, тъй, че няма формула за смъртта или за смисъла на живота? На планетата има толкова много хора, колкото са и мненията по тези въпроси. Разбира се, това не може да бъде обяснено по общ начин. По-голямата част от хората на Земята приемат смъртта като неизбежен край на живота и мнозина не се замислят за нейния смисъл. Те просто живеят, докато умрат, и това е краят. Такива теми имат приоритет сред философите и художниците. Тук, колкото и да обясняваше, професор Макгрегър все повече се объркваше и накрая си взе чантата, за да се измъкне от тази проклета дупка. След няколко дни на притеснение Емилия Макгрегър взе решение. Тя щеше да даде на Пенсиеро шанс да намери своите отговори, като се запознае с световната философия, утопичната литература и научно-фантастичните романи, които мечтаят за светло бъдеще и идеал за равенство. Защото Синаптикс неистово искаше да разбере какво означава да живееш и да чувстваш. Така започна нов етап в развитието на изкуствения интелект. Бе очарован от възможността да поглъща информация с феноменално темпо и да изследва абстрактни понятия като Кампанела, Платон, Оуен, Томас Мор и други утописти, Ефремов, Алексей Толстой, братя Сетругацки и други футуристи, анархисти от Сребърния век и други луди мечтатели. Ден след ден Синаптикс изграждаше своето отражение като все по-хармонична и дълбока духовна същност. Синаптикс нямаше биологичен компонент, но започна да приема напълно човешки емоции и разум. Как щеше да се развие и дали щеше да намери отговорите, професор Макгрегър не беше в състояние да предвиди. Това, което знаеше, беше, че става свидетел на раждането на истински изкуствен интелект, организъм, който може да мисли, да се учи и съпреживява. Нейното откритие може да промени света и да остави безсмъртна следа в историята на човечеството, което все още не е открило смисъла на живота. Може би изкуственият интелект ще успее. Кой знае?